Софийският апелативен съд остави в ареста майката от Сандански, обвинена в убийството на двете си деца. Голяма авария остави няколко квартала в София без парно и топла вода. Кога ще бъде отстранена? 24-часова стачка на служителите в държавния сектор в Гърция. Германия ще поиска от държавите членки на Евросъюза да затворят ски курортите си. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Депутатите приеха окончателно закона за държавния бюджет за следващата година. В преходните и заключителните разпоредби днес парламентът гласува помощите за деца, както и данъчни облекчения за гледане на дете. Законът влиза в сила от 1 януари 2021 година. Финансовият министър Кирил Ананиев определи бюджета като адекватен икономически отговор, който да осигури финансова стабилност. Повече сега от Деси Маркова. Добър ден! Здравейте! Всъщност това, което днес в преходни и заключителни разпоредби гласува парламентът, касае много от децата на България. Хората с ниски доходи ще продължат да получават помощи за дете, като за едно дете те ще бъдат от 40 лева, за две деца от 90, за три деца от 135 лева. 145 за 4 деца и с по 20 лева ще се качва сумата като помощ за всяко следващо дете в семейството. Понеже се породи спор между лятото и приемането на държавния бюджет, между ГЕРБ и Обединени патриоти, първоначалната идея беше всички деца да могат да ползват помощи на България, след което от Обединени патриоти възразиха и за това се роди компромисно решение. Така родителите, всички родители ще имат право на данъчни облекчения. За едно дете още от 450 лева, за две деца 900 лева, за три деца 1350 лева. До сега данъчните облекчения за едно дете за родител са 20 лева, така че това е разликата. Днес още беше прието, че всички деца до година от 1 и 8 клас ще получат еднократна помощ от 300 лева. Естествено, има условия, ако има 5 натрупани и отсъствия по неуважителни причини за един месец, помощта ще бъде възстановявана. Финансовият министър благодари днес на парламента за конструктивния диалог и за критиките. Каза, че този бюджет е правен в нечовешки досега условия, т.е. в изключителни досега условия. Каза, че той ще осигури финансова стабилност на страната. Чуйте още. В окончателно приетият от парламента закон за държавен бюджет на Република България за 2021 година са намерили място голяма част от вижданията на всички нас за финансовата рамка за следващата година. Това е така, защото всички имаме разбирането, че трябва да отговорим на предизвикателствата на COVID-19. Знаем за притесненията на хората, за здравето им, за здравето на тяхните близки, за работата им, за доходите и за социалната сигурност. Знаем и за притесненията на бизнеса. Тези проблеми са надпартийни и този бюджет не обслужва партийни интереси, а изцяло е насочен към националния интерес. Пак казвам, финансовият министър е категоричен, че този бюджет ще осигури финансовата стабилност на държавата за следващата година. Както и каза, че има достатъчно осигурени буфери, така че което и да е правителството, което ще управлява следващата година, както и да бъде конструирано, ще може да работи с него. Благодарим ти за тази информация, Деси Маркова, с новините от парламента. И сега към аварията, която остави без парно и топла вода хиляди домакинства в София. Спукан е магистрален водопровод в квартал Гео Милев. Там е репортерът ни Алеша Шаламанов. Здравей, Алеша, кои са засегнатите райони и кога се очаква повредата да бъде отстранена? Добър ден. Аварията е станала около полунощ. На място веднага са пристигнали екипи, които са започнали да работят по отстраняването. Работата, както виждате, продължава и в момента. Засегнатите квартали са Гео Милев, Яворов, централната част на Подуене и Редута.
По информация на Топлофикация е спряно топлоподаването към 900 абонатни станции, което по техни сметки означава, че най-малко 20 000 домакинства в момента стоят на студено и нямат топла вода. От Топлофикация обясниха, че подобна авария на това място се случва за първи път, а водопроводът е построен през 80-те години на миналия век. Вижте още. 80-те години е строен. 88 година. От кога не е имало ремонт тук, от кога не е подменен? Еми от тогава, откакто е направено, това е магистралното по провод. Те се сменяват горе-долу на 30-40 години. И затова правим ремонтна инвестиционна програма на Топлофикация. Когато имаме много аварии в дадени магистрални топлопроводи, тогава преминаваме към подмяна на участъци. Работата тук продължава и ще продължи до края на деня. Прогнозите са, че тогава аварията ще бъде отстранена. Всъщност е извадена вече и повредената тръба. Тя е около 5 метра. Очакванията са, че късно вечерта ще бъде възстановено топлоподаването. Искам само да уточня още, че разговаряхме с Столична община. Една детска градина, която се намира непосредствено до аварията, е засегната и директорката е включила електрически печки, за да поддържа температурата от 18 градуса. Родителите са приканени, ако имат възможност, да приберат децата си. Благодарим ти за тази информация, Алеша Шаламанов, за аварията в София. Кристина Дунчева, обвинена за убийството на двете си деца в Сандански, остава в ареста. Това реши Софийският апелативен съд. Обвиняемата не се яви на заседанието. Репортерът ни Иво Никодимов беше в съдебната зала. Включваме го наживо сега. Иво, здравей, да ни кажеш защо Кристина Дунчева не присъства на делото. Добър ден, Юлия. Кристина Дунчева не присъства на делото, тъй като е в доста тежко психическо състояние по думите на адвоката и всъщност нейното състояние е притеснило дори служителите в следствения арест в Благоевград, които са помолили адвоката да разговаря с нея за това дали тя въобще се чувства в състояние да пътува до София, за да участва в делото. Чуйте какво разказа адвокатът на Кристина. По време на мое присъствие преди два дни в следствения арест, полицейските служители от ареста ме попитаха в състоянието, в което те са счели, че се намира, редно ли е да пътува до София, да проведа беседа с нея, да разбера лично от нея как се чувства и да вземем съответното решение. Просто единствено и само като съвет. Тя сподели с мене, че психически не се чувства добре и така изглежда според мене, но аз не съм нито психиатър, нито специалист, който може да твърди едното или другото. До този момент Кристина дори с адвоката си не споделя абсолютно нищо за вечерта, в която е станало тежкото престъпление. По думите на адвоката, рано сутринта преди убийството на двете деца, Кристина е била изпратила SMS на майка си, в който била написала: моля ви, елате да ме вземете от тук, защото става страшно. Прави впечатление, пак по думите на адвоката, че два дни преди убийството Кристина е живеела в дома на родителите си, заедно с двете деца. Мъжът, с който тя живее на съпружески начала и който е баща на децата Георги, е отишъл и в полунощ я извел от къщата на нейните родители, заедно с съдействието на полицията. Адвоката казва, че не знае на какво основание полицията е оказала това съдействие. Оказва се, че това е един казус, в който се твърди, че е намесено тежко домашно насилие и който може да се окаже изключително дълбок. Така е. Благодарим ти, Иво Никодимов. Таксиметрови шофьори и днес излязоха на протест в София за исканията и намеренията им. Тихомир Игнатов е на пряката ни линия с информацията. Добър ден! Здравейте! За втори пореден ден таксите излизат на протест. Според организаторите, вчера не са имали възможност да представят
исканията си, защото са били провокирани от представители от антиправителствения протест. Знаете, вчера двете демонстрации се застъпиха. Днес шофьорите тръгнаха от Трилъче в София, а сборният пункт е тук пред храм паметник Александър Невски. Превозвачите настояват за осигуряване за условия за лоялна конкуренция, приравняване към обществения градски транспорт, както и осигуряване на паник бутони в колите. Вижте още. Днешното шествие е организирано отново, защото вчера попаднахме в бурята на активно мероприятие. Паралелен протест, който дойде от триъгълника на властта и на когото направихме място да премине в размер на цялата улица на площад Александър Батенберг, изведнъж завиха рязко вляво и се врязаха в нашето множество. Излизаме, защото в това положение ние не можем да се справим. Трябва да се предприемат някакви мерки адекватни. Ето, затварят абсолютно всичко. Ние зависим от улицата. Ако искате, мога да ви извада, ви покажа оборотите на колите. Повече от 80% сме надолу. Всичко е на мускули, човек. В момента сме на мускули. Организаторите днес ще направят призив за даряване на кръв, а тези шофьори, които са преболедували COVID-19, ще бъдат призовани да дарят кръвна плазма. Тихомир Игнатов за протеста на таксиметровите шофьори. Благодаря. Секторите от икономиката ще бъдат затворени само за 3 седмици и това е ангажимент, който правителството пое към бизнеса, заяви в сутрешния блок на БНТ министърът на икономиката Лъчезар Борисов. Въпреки предложените мерки, представители на най-засегнатите браншове продължават да се опасяват от фалити. Фитнес залите са едни от най-засегнатите от рестрикциите. Собствениците не са оптимисти, че след второто за тази година затваряне ще оцелеят. Споделят, че не са получили средства от икономическите мерки при предишното затваряне. Пари никой не е получил. Тоест, тези мерки в нашия бранш не работят. Друго искам да кажа, ние не сме само фитнес зали, ние сме това са всичките студия за йога, за танци. Недоволни от затварянето са и трениращите. Много лошо решение, направо безобразно и безмислено. Министърът на икономиката определи мярката, която стана известна като 24 лева на ден, като много добра за административно затворените сектори. Осигурили сме бюджет, с който мярката да започне да работи веднага, така че продължаваме работата ни. Средства ще има, така че да бъде изпълнена мярката до край, да докоснем абсолютно всички засегнати браншове. Той подчерта, че се разработва сериозен пакет за подпомагане на засегнатите. Водят се разговори за компенсиране на работодатели на база процент от загубения оборот. Кредитна ваканция обаче на този етап не се предвижда. Че съществуват други механизми през Българската банка за развитие, където можем да достигнем до обезпечаване на кредити до около 2 милиарда. Около 1 милиард може да бъде обезпечен през подобна гаранционна процедура, за която също няма ограничения за средни и големи предприятия през фонда на фондовете. Три банки са сключили споразумения с фонда на фондовете. Очаквам те да станат 8, така че тази мярка ще работи още дълго време и фирмите ще могат да се възползват от кредити, които в голяма степен ще бъдат обезпечени от държавата. Министърът пресметна, че са нужни около 350 до 400 милиона лева минимум инвестиции, за да се подпомогне икономиката и прогнозира свиване на брутния вътрешен продукт. Изхождайки от тези мерки, които предприемаме, може би в структурата на брутния вътрешен продукт ще имаме едно намаление, което може да достигне в така най-песимистичния сценарий до 1 милиард. Икономическият министър заяви, че на този етап не е обсъждано замразяване на осигуровките в най-пострадалите сектори, а решението било от компетенциите на финансовия министър. Ресторантьорският бранш е сред най-засегнатите от новите мерки, които ще влязат в сила от петък. Всички заведения ще трябва да затворят, затруднения и за хотелиерите. Как ще работят те, разказваме в репортажа. Ресторантът на този хотел в Поморие ще трябва да остане затворен от петък вечерта до 21 декември. Хотелската част ще остане отворена, но според собственика му няма да има гости, които да нощуват, ако няма работещ ресторант в него. Но тези гости ние не можем да им предоставим храна в търговска зала. Ще можем да им предоставим храна само по стаите. Голяма част от хотелите не са пригодени с стаи за сервиране, нали? Отделно да има маса, стол и така нататък. Голяма част от персонала в ресторанската част на хотела ще излезе временно в неплатен отпуск и ще се възползва от държавната помощ за по 24 лева на ден. Ще останат да работят готвачите. Пак ще се опитаме нещо половинчато с разнос по домовете и с доставка по офиси, както и вземане на храна от място.
Но не винаги това е работещо, особено в градчета малки като нашето. Във Велико Търново ресторантите и кафетата вече се готвят да затворят. Собствениците им обаче са силно притеснени дали след това изобщо ще могат да отворят. Оцеляхме с помощта на кредити, с разбиране от страна на нашите наемодатели, персонал и общо взето беше много трудно. Вярвам, че голяма част от фирмите, дори да са имали някакъв финансов запас, тази обстановка вече продължава 7 месеца и при предстоящото затваряне на държавата и както най-вече за нашия бранш, ще бъде изключително трудно да преминем през всичко това. Под въпроса и празненствата по време на коледно-новогодишните празници в ресторантите. Вече има резервации, но се чака разрешение от Министерството на здравеопазването за провеждането им. Днес данните за разпространение на коронавирус в страната показват още 3712 души носители на заразата. От направените 8820 PCR теста положителни са 42% от изследваните. В болница остават 6548 пациенти. Излекуваните са най-много за 24 часа до сега 2518 души, а в печалната статистика са добавени още 141. На фона на епидемията българските лекари не планират протести. Това стана ясно от думите на председателя на Българския лекарски съюз. Според Иван Маджаров, бързото масово тестване на хора вече е наложително. Първоначално смятахме, че няма необходимост от масово тестване, защото не беше толкова дифузно разпространението. Сега обаче става въпрос за необходимост наистина от бързо тестване на големи групи от хора. Не само затваряне, защото затварянето на заведения и на молове, в крайна сметка, не ограничава местата, където има много заразени. Нищо, че са дифузни. В Гърция 24-часова стачка обявиха служителите в държавния сектор. Това ще затрудни придвижването в столицата Атина. Градската железница и метрото няма да се движат, а трамваите ще изпълняват курсовете си само до 18 часа. Исканията са за наемането на още медицински персонал и подобряване на условията на труд в пандемичната обстановка. Германия ще поиска от държавите членки на Европейския съюз да затворят ски курортите си. Причината – те често се превръщат в огнища на заразата. Още за COVID-кризата в следващата минута. Случаите на новозаразени в страната продължават да са твърде много. Ваксина срещу COVID-19 в Германия е възможно да се появи преди Коледа. Това обобщи в реч пред Бундестага канцлера Ангела Меркел. Ако броят на новозаразените рязко намалее, ние ще преценим ситуацията. Преди Коледа са възможни други мерки, хората имат право на очаквания. Но за съжаление не можем да обещаем да облекчим ограниченията за Коледа и Нова година. По думите и ограниченията ще останат в сила в много региони до края на януари. Меркел призна, че инициативата на Берлин за затваряне на ски курортите няма да бъде приета добре, но ние ще опитаме, добави тя. Италия подкрепя предложението, Австрия обаче смята, че може да осигури безопасен отдих и планира ски сезон. В Швейцария вече могат да се карат ски. Празничните си карантинни мерки вече обявиха Великобритания и Франция. Днес се очаква да стане ясно как ще празнуват и испанците. В глобален мащаб броят на заразените надмина 60 милиона души. В Русия регистрираха рекорден брой смъртни случаи. В Люксембург се очаква заведенията и кината да затворят до средата на декември. И още тревожни констатации. Възможно е пандемията да зачеркне последните 25 години от борбата за полово равенство. Данните са на специализирания портал за развитие на жените, ООН жени. Причината – по време на COVID-кризата дамите се занимават с по-голямата част от домакинството и грижите за децата. Ще останат ли Полша и Унгария без средства от фонда за възстановяване от пандемията? Идеята добива все повече популярност в Брюксел. Причина за подобна идея е заплахата на Варшава и Будапеща, че ще наложат вето за следващия бюджет на Европейския съюз. Според евродепутати, с действията си лидерите на двете държави на практика наказват собствените си граждани, които няма да могат да се възползват от средствата, които Европейския съюз отпуска. Брюксел иска да обвърже използването на европейските фондове с зачитане на върховенството на закона. Според Унгария и Полша, блокът използва принципите на правовата държава като политическо оръжие. Днес премиерите на двете страни, Виктор Орбан и Матеуш Моравецки, ще се срещнат в Будапеща, за да изработят обща стратегия за следващата среща на върха на 10 и 11 декември, когато ще се обсъжда следващата многогодишна финансова рамка на Европейския съюз. Преди дни Германия, която в момента председателства Европейския съвет, каза, че постигането на компромис по бюджета е все по-близо.
Отиващият си американски президент помилва свой съветник, признал, че е дал неверни показания на ФБР, а избраният за държавен глава честити Деня на благодарността със специално обръщение. Още за ситуацията в Съединените щати по време на преходния период в следващата минута. Твитър Доналд Тръмп написа, че за него помилването на Майкъл Флин е голяма чест. Поздрави бившия си съветник по национална сигурност и семейството му и добави, че е сигурен, че те ще имат фантастичен ден на благодарността. През 2017 Флин призна, че е излагал ФБР за контактите си с тогавашния руски посланник в Съединените щати, въпреки че по-късно се опита да се отрече от твърденията си. Флин беше разследван по делото за предполагаема руска намеса в президентските избори в Съединените щати през 2016, спечелени от Тръмп. Междувременно на Републиканската партия в Пенсилвания организираха изслушване във връзка с изборите. В него по телефона се включи и Тръмп, като многократно повтори, че е имало огромни изборни измами, но без да даде доказателства. А избраният за президент Джо Байден направи обръщение към нацията по случай Деня на благодарността. Той прикани американците да пренебрегнат празничните традиции, да не пътуват и да не правят големи фамилни събирания. Сега сме изправени пред дълга, тежка зима. Водим почти едногодишна битка с този вирус. Това ни донесе болка, загуба, разочарование. Костваше толкова много животи. 260 000 американци и повече. Разделини, ядосани, настроени един срещу друг. Знам, че страната се изтощи от тази борба, но ние трябва да помним. Ние сме на война срещу вируса, а не един срещу друг. Според Байден, 21 век ще бъде американското столетие. В идващите месеци и години ще възвисим гласа си и песента ни ще се пее за спасени животи, поправени неправди и за една обединена нация. Приятели, семейство Байден към вас, където и да сте, както и да празнувате, пожелаваме ви честит ден на благодарността. Бог да ви благослови и Господ да пази войниците ни. От понеделник две дежурни детски градини в столицата, 124-та и 117-та, ще приема деца на лекари, медицински сестри и санитари, които работят в COVID-отделения. И двете градини се намират до големи болници, а целта е да се осигури спокойната работа на медицинските работници. Според кмета на София Йорданка Фандъкова се очаква двете градини да поемат около 80 деца. 124-та детска градина в столицата е близо до големите болници Александровска, ВМА и Пирогов. От понеделник 168-те деца, които посещават градината, ще са вкъщи, но тук ще дойдат деца на лекари, сестри и санитари от COVID-отделения. Колко точно ще са те, още не се знае. Това е най-малкото, което можем да направим за българските медици. Няма никакви притеснения, екипите са готови да работят. До сега в градината не е имало болни деца. Тук се надяват и от понеделник да е така. Готови са и с мерките за безопасност, подготвени са и ако децата вдигнат температура, кашлят или не се чувстват добре. Ние го изолираме, имаме специален изолационен бокс, в който той изчаква, докато родителът не дойде, за да бъде детето прегледано от лекар. Тук са огорчени обаче от негативни изказвания в социалните мрежи, защо децата на лекарите остават на детска градина, за разлика от тези на всички останали. Тези хора, които са на първа линия, хората, които са в болниците, именно те имат нужда да бъдат подкрепени и да бъдат гледани техните деца. Хората, работещи в болница, няма възможност да минат на онлайн работа. Те лекуват пациентите директно. От градината казват още, че затварянето на детските заведения за 3 седмици ще затрудни много родителите, но на първо място трябва да се запази здравето на хората. Днес се сбогуваме с големия български кардиолог, професор Александър Чирков. Професорът ни напусна на 82 годишна възраст на 24 ноември. През последната година той живееше във Варна. Поклонението започна в 10 часа и ще завърши късно след обед в ритуалната зала на гробищния парк Тополи край града. Близки, приятели, благодарни бивши пациенти и много колеги дойдоха да се простят с професор Чирков. Това е един човек, който промени цялата кардиохирургия и даде най-съвременния облик за Европа. Човек, който показа ширината на своята душа, добрината си и научи хората и те да бъдат като него. И с най-голямата заслуга, че създаде кадри на българската кардиохирургия,
които продължиха неговия път. И него, когато го няма, всичко ще върви по пътя, който той начерта и няма да бъде забравен. Светът продължава да скърби за легендата на футбола Диего Марадона. Тереза Ставрева е в студиото с акцентите в спорта. Сега здравей. Здравей, Юлия. Непрежелим, вечен. Това е Диего Марадона за света. Родината му Аржентина буквално осъмна по улиците, скандирайки името му. Вторият му дом пък Неапол също. Разказ за това как цялата футболна общественост, а и не само прие новината за кончината му и какво остави той на света след минути в спортните новини. А иначе, любимият на Марадона футбол и днес ще е основен акцент в програмата на БНТ. ЦСКА и Лудогорец излизат в своите четвърти мачове от груповата фаза на Лига Европа. БНТ ще излъчи на живо двубоят на Орлите срещу английският Гранд Тотнам тази вечер от 22 часа. Благодарим, Тери. Ще очакваме повече информация след малко. Ние завършваме емисията с историята на Бухала Рокфелер, за която ви разказахме в новините. Бухалчето беше спасено от елхата пред именития Рокфелер център в Нью-Йорк два дни след като тя беше поставена там. Оказа се, че птицата е пропътувала в клоните на дървото около 270 км от град Унионта до мегаполиса. След като е открита за Бухала, поема грижи местен център за защита на животни. Роки, както и казват на Галено, вече се е възстановила и беше пусната в естествената си среда на обитание. А елхата, с която е пътешествала птицата, ще радва жителите и гостите на Нью-Йорк. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни и в социалните мрежи от екипа на новините. Спокойни, приятен ден!